Арена на недоволството днес беше градинката между 9-то обединено детско заведение и блоковите 70, 71 и 77. Веднага след като забелязват, че на бъдещата строителна площадка има багер, на място се отзовават жители на квартала и правят жива верига. Минути по-късно на място идва и новоизбраната кметица на район Младост, Десислава Иванчева, една от лидерките на предишните протести. За мен е това брутална гавра с гражданите на Младост. Не го говоря да визирам себе си. Тук става дума за една полянка, която, както виждате, доста много кооперации с около нея. Единствената зелена тревна площ. Това е било сложено заблуждаващо, че ще бъде застроежа, за да ни преспът отново вниманието на гражданите, че се строи детска площадка. Също това е подвеждащо колко е миниатюрна самата сградичка, която ще бъде застроена. За мен това е абсолютно недопустим строеж. Жителите на Младост също изразиха своето недоволство от случващото се в квартала. Трябва да се издири по какъв начин отчуждена площ е възстановена. Кой е сложил подпис и на прокурора? Който е собственик, дето до сега какво чака? През колко собственика мина? И тук абсолютно криминално пристигат и започват. Ще се борим докъде ще стоим. Тук, когато те започнаха да слагат оградата, беше официално незаконно, но една госпожа с куче, друга госпожа с куче станаха на двете края на оградите и те просто не можаха да продължат. Еми и така ще го трябваше да го направим. Разрешителното за поредния строеж е издадено от главния архитект на София Здравко Здравков на столична фирма и още 12 физически лица на 25 юли, преди старта на протестите. Той излиза в сила в края на август, а през септември временно изпълняващия длъжността кмет Деница Николова издава акт за строителна площадка. Минута след началото на строителният обект, работниците бяха прогонени от жителите на Младост и се прибраха в един от бусовете на фирмата изпълнител и очакваха поредните нареждания на своите началници. То не е в нас разрешение. А кой е ръководител с вас? Вие сте изпълнител, какво ви казаха? Да. Ами идва ми да почвам. Това е. Какво да почвате? Обекта. Кой ви го нареди? Началници си има, които нали се работят там. А те къде са? Не знам. Жителите на Младост са твърдо решени, че не искат повече строежи и ще продължат протестите.